така, преди да ви дам думата за въпроси, може би господин Томаш да кажете как протече подготовката на тима до този момент преди мача със Сетър и така, разбира се, първо въпрос винаги са очакванията за този двубой. Очакванията са винаги ние същи отбора да намира всеки мач все повече и повече себе си и да зарадваме публиката, да се надяваме, че ще напълним колко се може повече стадиона с всеки изминат матч. Естествено, че всички знаем, че доста труден матч ни очаква, особено аз. И то от психологическа гледна точка. След първия кръг, това, което видях и на матча с Етър между септември, все пак имат треньор, който е единствен треньор, който е бил в Бундеслигата. Огромно уважение към него, икона в българския футбол. Човек, който знае как и по какъв начин се подготвя отборите, за да излича максимум от тях. От тази гледна точка ще ни трябва така 100% отдаденост, концентрация от първата до последната минута, за да може да се поздравим с пълен успех, матч, който ще бъде така доста труден ментално. Да ви запомняте за въпроси. Да? В принцип, Берой играе по-добре от началото на сезона навън. Какво трябва да променим, за да побеждаваме вкъщи с такива резултати, както това? По един и същи начин подхождам, дали навънка или вътре. Затова казах преди малко, че всичко е главата от психологическа гледна точка. Да накараме публиката все повече да подкрепи отбора си, да бъдем по-отдадени. Много неща имаме да подобряваме, естествено, но се надявам, че ще го променим това нещо. Селекцията завършила ли? И все още има шанс да дойде някой на футболист? На този етап не. До сега с това, което разполагаме, с това ще бъдем до края на сезона, но работим за нещо, ако излезе интересно, нещо, което на 100% ще повиши нивото и качеството на отбора. От физическа гледна точка, да. От техническа и от така да се напасне бързо на начина, по който ние искаме, тактическите нововведения, които имаме, той ще му трябва време, както за всеки един нов футболист. Но за това сме тук всички в клуба, се опитваме да скъсим това време, да бъде колко се може по-кратко. Ще видим, може 26-та мача. С успението на Карачанов, тренирал ли вече? И готов ли ще бъде за... Карачанов тренирал от една седмица на рано с отбора. Тук е място и за това въпрос, че ми задавате. Излизат информации по медиите, които меко казано са така не точни, а на обратната посока. Затова още в първия ден казахме, тук е абсолютно всяка една информация, която не е минала през нашата прес-служба и не е минала през сайта, да я считате за невярна. Или по-точно за не е достоверна. Защото тук е голям контраст. Карачанов тренира от една седмица с нас, излезе информацията, че той едва ли не още 20 дни трябва да се лекува. Затова казвам, че получават се неща, които трябва да ги поправим. Ние заедно с вас, за да може обществеността да имат по-точна и вярна информация за състоянието на и какво се случва в клуба. Феновете се вълнуват от това Камбуров. Остава ли Берой за следващия сезон? Ние сме разговаряли с Камбуров, ние знаем неговото желание, той знае нашето желание. Всичко, когато има официално, вие ще го разберете. Тук е място да кажа, че сме обвързани сме за още 2 години с Душан Перниш от вчера. Така че това е новина за вас. Като стана въпрос за Камбуров, виждате ли някаква зависимост в офанзивен план? От него, от Петров, защото заедно са вкарали доста гола вече. Почти 20 в началото на сезона. Зависимост виждам на отбора към тях или на тях към отбора? На отбора. Виждам зависимост от тях към отбора. Те вкарат головите, защото са отдадени, защото се подчиняват изцяло своите собствени качества в името на отбора и в една определена ситуация се явяват те на върха и завършват ситуациите. Но това се случва, защото те двамата се подчиняват и работят в името на клуба и в името на
колегите си. Позволите от мен един въпрос, може би, кое е най-притеснително преди мач с Етър. Изчитате ли, че отбора вече е изпълнил целта с влизане в първата шестица, може ли да има отпускане някакво? Не, не мога да кажа, че сме изпълнили целта си, докато не се случи това и на книга. Мисля, че ни трябват две точки, за да бъдем на 100% вече в шестицата. Тогава вече може да си поставим следващата цел. До сега ние си гоним тази цел, която сме си поставили. На фона на това, че все още сме нов отбор, мисля, че момчетата работят страшно много и нямам притеснение от това нещо. А най-големите притеснения ми са, искам да видя стадиона пълен. Искам да видя публиката на Стара Загора, защото този отбор е техният отбор. Стара Загора е футболен град, да дойдат и да подкрепят отбора си. Защото този отбор не е мой или на който да е друг. Това е отбора на Стара Загора, футболен град, и на него му прилява стадиона да е пълен. И ако видя това нещо, това ще бъде атестат за добре свършена работа. Ну,